Здравейте в епизод 2. След като имахме малки технически проблеми, се налага да го запишем наново, но това няма проблем за нас. Това е епизод 2 от нашата поредица, която е посветена на мастер-класа, който ще правим на 28 и 29 април, а именно право за млади предприемачи, което се организира от Lex Studio. С мен е Николета Войнова, която ще говори за интелектуална собственост, което ще бъде трети модул. Можеш ли да ми разкажеш малко за това, какво е важното, което ще представиш в твоя модул? Всъщност, може би малко предистория за нашия мастер-клас за млади предприемачи. Организираме го с Lex Studio, с подкрепата на Стопански факултет, в Стопански факултет като част от общия поток инициативи в факултета, за което се радвам. Наши партньори са Виенския икономически форум, както и Британско-българската търговска камара, както и алумни клуба на Стопански факултет. И специално благодаря на председателя докторант Адриана Браничева, благодарение на която също нашия мастер-клас за млади предприемачи достигна до обществеността. Научен ментор и ръководител е доцент Савина Михайлова Големинова, чиято идея да започнем такава поредица ни вдъхнови всъщност за първите модули. Моята колега адвокат Николета Нешева ще разгледа в първи и втори модул въпросите за търговското и данъчното, въпроси, които са свързани с търговското и данъчното право, като организационно и правни форми на търговските дружества, отговорност на съдружниците, на управителите, регистрация по ДДС, основите на корпоративното облагане. Моят трети модул ще бъде закрила на интелектуалната собственост и в него ще разгледам различни обекти. Например, писали сме част от модула патент или търговска тайна. Всъщност обекта е изобретението, а патента е документа и ще разгледаме изобретение или полезен модел, а същото време и въпросите за търговската тайна и защо ги свързваме с патента за изобретения. Ще разгледаме авторското право, кой всъщност е притежателя на кода и каква закрила следва да се получи, например на графичния потребителски интерфейс. Тук се включва още един обект на интелектуална собственост, промишления дизайн. Ще разгледаме и лицензионните договори, като част от по-общия въпрос за комерциализацията заради съответно ограничения период от време, който имаме за мастер-класа. И последния модул е твоят, понеже с теб разговарям, може би ти да го представи с няколко думи? Да, аз ще наблегна на това участниците да имат по-добри презентационни умения след като си тръгнат от курса. Така ще организираме една питчинг игра, едно питчинг състезание, което е с хумористичен елемент. Там не е нужно вие да имате свои собствени идеи, идеите ще бъдат дадени на готово. Те са свързани с една така тема, която вълнува всички ни. Тя е темата за климатичните промени, sustainability. Така че ще останат доволни. И исках да те попитам, понеже да се върнем на интелектуалната собственост, повечето, които основават компании, стартъпи, всъщност не знаят, но какво всъщност се брои като обект на интелектуалната собственост? Всъщност младите предприемачи използват термини като патент, търговска марка, промишлен дизайн. Всъщност това е съдържанието на интелектуалната собственост. Обектите на интелектуалната собственост това са творенията на човешкия ум, тъй като интелектуалната собственост тя се дели на например, на обекти на индустриалната собственост, които са патенти за изобретения, полезните модели, търговските марки, географските означения, промишлените дизайни, както и литературно художествените произведения, всъщност и авторското право, сродните му права. Всъщност и за индустриалната, и като цяло за литературно-художествената говорим още на международно ниво.
първите конвенции са края на 19 век. Тогава всъщност развитието започва с няколко промени на тези конвенции, с конвенцията за учредяване на Световната организация за интелектуална собственост, вече по така наречените за тогава през 1967 година нови обекти, всъщност типологите на интегралните схеми, сортовете, растителни сортове, породите животни и прочие. Всъщност интелектуалната собственост, това, което моите студенти знаят, е, че тя е навсякъде около нас, дори в момента стола, на който седиш, неговия естетически външния му вид, когато е нов и оригинален, формата, контурите, линиите, това всъщност може да се защити като промишлен дизайн. Цялата модулна мебелна композиция също изделие, което може да се защити като промишлен дизайн. Така че младите предприемачи са заобиколени от обекти на интелектуалната собственост и трябва да разберат защо е важно да получат закрила за тях. Добре, всъщност интелектуалната собственост се отнася само за по-големи компании или може да бъде отнесена и за по-малки компании, стартиращи бизнеси, даже понякога може би с партньорство от 2 човека, да кажем? Това твърдение е често срещано, но то е непълно, а понякога е подвеждащо, защото тук не става дума за мащаба, а кой е по-уязвим. Обикновено големите корпорации, технологичните гиганти, както се използва термина, те изграждат подробно портфолио. Имат, например, няколко патента за изобретения, имат редица промишлени модели, имат търговски марки, имат промишлен дизайн и така нататък. Докато малките и понякога и средни предприятия могат да имат само един отличителен, специфичен елемент, например името на онлайн магазин, името което е, или пък продукта. И тогава за тях е по-драматично, ако го изгубят. И тук става дума не толкова за това кой може да си позволи интелектуална собственост, а всъщност кой може да си позволи да остане без интелектуална собственост, защото ако името бъде регистрирано от съответно от трето лице, то става изключителен притежател на търговска марка и може да забрани използването в търговския оборот, съответно внасяне, изнасяне и така нататък. Но това са съответно това е част от цялостната стратегия и за това казах уязвими, защото като имаш един отличителен елемент, тогава си по-уязвим и за теб действително е по-драматично, ако изгубиш интелектуалната собственост. Добре, щях да те попитам също и за тайминга. Това е нещо, което и преди това си говорихме с тебе. По-вълнуващата част е брандинга на стартъпа. Започваш, измисляш името, цветовете, логата, обаче в един момент се сблъскваш с проблеми, свързани точно с търговската марка. Можеш ли да ми разкажеш малко и за това в кой момент всъщност е важно човек да мисли за интелектуална собственост? Всъщност, моите студенти в Стопанския факултет, които изучават интелектуална собственост, те са научили това правило. Първия по време е първия по право. Всъщност, основно е важно в началния етап да се планира. Още при самата стратегия да бъде планирана интелектуалната собственост и да бъде задействана съответно процедурата за получаване на закрила. И като цяло, ако например младия предприемач реши има техническо решение на техническа задача и реши да я представи съответно и да разкрие пред обществеността, дали чрез публикация в интернет, видеоклип и прочие, той може да опорочи новостта, която е един от критериите за патентоспособност. И по този начин да не успее
да не получи закрила за изобретението си. Ако го разкрие до такава степен, а всъщност не е само това. При търговските марки може да има същият ефект. Ти спомена брандинга, изгражда брандинг и постфактум решава да получи закрила, която някой го е изпреварил и вече е регистрирал търговска марка и тогава всички тези усилия отиват на вятъра. А другият момент с търговските марки е, че всъщност за да си запази и така да се каже правото, регистрира търговска марка и не я използва повече от 5 години, може да се стигне до отмяна на тази търговска марка. И тук идва другия въпрос, точно с преценката на времето и на ефективността. Хем на временна закрила, хем постигане на ефективност, защото все пак интелектуалната собственост е основен актив. Особено предполагам и като става въпрос за стартъпи, където идеята е така водеща. Но аз щях да те попитам, ако можеш да дадеш и съвет всъщност към младите фаундъри, тъй като в началото така малко остава капацитет да мислят и за интелектуалната собственост, тъй като нали, всеки се фокусира върху какъв продукт точно да измисли, как да се хареса на клиентите. В кой момент би посъветвала все пак да помислят за регистрация на търговска марка или патент? Още в самото начало, при стратегическото планиране, трябва да заложат интелектуалната собственост, защото тя им дава, например, монопол, конкурентно предимство и прочие. Това е като цяло един от основните активи, за които трябва да се мисли при планирането. Още в най-началния етап и като цяло интелектуална собственост не е на формалност от правна гледна точка, която трябва да бъде отметната, а трябва да бъде въпрос на планиране, оценка и това е един комплексен въпрос. Ами, надявам се така в нашия майсторски клас всъщност да хвърлиме повече светлина върху тези материи, тъй като те така са материи, които не се срещат често по повечето курсове за изграждане на стартъпи, а всъщност са едни от най-важните, тъй като интелектуалната собственост това е защитата на вашата идея. Така че ще ви видим на 28 и 29 април и надявам се да се получи наистина една добра дискусия тогава и участниците просто да си тръгнат с нови знания. Да, и да получим много въпроси и съответно да успеем да отговорим на младите предприемачи и съответно препятствията, които имат по пътя си или пък въпросите, които са си задават и в момент са си задавали и си задават преди да започнат съответно своята дейност. Ами много ти благодаря, че ми гостува и ще се видиме на 28 и 29 април в сградата на Стопанския факултет.